Добре дошли в Йо-Йо България. За да направите поръчка през сайта, е необходимо да имате акаунт. Ако нямате такъв, моля, цъкнете на бутона Създай акаунт и въведете нужните данни. Попълнете валиден имейл адрес, тъй като той ще ви е нужен, за да активирате вашия акаунт. След като попълните всички полета, натиснете бутона Регистрирай се и влезнете във вашия имейл адрес, за да активирате акаунта си през изпратения ви линк. След това вече може да влезнете през вашия акаунт в сайта. След като направите това, може да разгледате нашия магазин и да изберете желания от ваш продукт. Изберете бройката, която искате да закупите и я сложете в количката. Вашето йо-йо идва само с едно въженце и тъй като то се износва и евентуално се къса, е препоръчително да си изберете и въженца от секцията с въжета. Тук може да си изберете съответния цвят и бройката, която желаете от него и отново да ги поставите във вашата количка. Когато сте готови с вашата поръчка, отидете на бутона Показване, горе в дясно. И ще видите стойността на вашата поръчка. След това отивате на бутона към касата. Тук е важно да въведете правилен адрес за доставка с телефонен номер, на който се свържем с вас за потвърждаване на поръчката. След като сте въвели всичко, може да продължите напред. Тук ще видите вашата поръчка с начислена доставка и крайната цена на вашата поръчка, която ще трябва да платите на куриера. Също така ще видите и въведения от вас адрес. Моля, проверете дали сте въвели правилен адрес. Ако желаете да добавите нещо към вашата поръчка, може да го оставите в полето за забележки. И да потвърдите поръчката. Ако ви е излезнал зеления тик и съобщението, че поръчката ви е приета успешно, в най-скоро време ще получите телефонно обаждане от нас за потвърждение на вашата поръчка. Благодарим ви, че пазарувахте от нашия магазин.